След ноември, другия месец, който всъщност е от чудесната тройка, аз така ще я нарека, понеже в нашите по-ранни разговори ставало дума, че октомври, ноември и декември ще бъдат едни хубави месеци, които ни предоставят много възможности. Какъв ще бъде декември? Декември до голяма степен показва какво се случи през цялата година 2016. Обичаме така да правим кратки обобщения, да, които да ни водят като звезда, пътеводна звезда. Най-общо може да кажем, правилата на играта се промениха. Ако някой е имал все още съмнения какво точно се случи 2016, ние от една страна ще направим така една ретроспекция, когато правим прогнозата за 2017 съвсем скоро, но накратко казано, всичко това, което се случи през 2016, на което и ниво да бъде погледнато, лично или колективно, или обществено ниво, или политическо ниво, геополитическо ниво, ставаше дума за промяна. Това е думата – промяна. И понеже има много голяма резистентност към тази промяна, пак отново на всяко ниво, и лично, и обществено, и глобално ниво, промяната понякога идва под формата на една голяма изненада. И ако действително така върнем лентата назад, ще видим, че в много от прогнозите на специалисти, анализатори и така нататък бяха неуспешни. Точно по тази причина, поради която всички прогнози се базират на някаква предишна опитност. А в момента се случва така, че всичко това, което е старо, априори не може да издържи на новата вибрация. И ако трябва да бъда още по-точна, ми се иска да напомня, нека всеки да си спомни какво точно приличаше деня 11.11. Вероятно всеки е усетил каква финна вибрация, много финна вибрация дойде на Земята, точно в този ден, който го наричаме портален ден. И за тези, които са виждали, вероятно са видяли, че вибрацията беше синя, енергията беше синя. Тази енергия е много, много финна, но много дълбоко проникваща. И това е енергията, която предизвика всички останали събития, малко преди това или малко след това, които доведоха до изкристализиране на тази промяна. Защото тя промяната, когато се случва, тя най-напред се случва на вътрешно ниво. И след това започваме да виждаме външните доказателства. Така че декември месец е месеца, в който да видим доказателствата за това, че света не е същия. В този смисъл той е като точката, която да завърши цикъла на промените, започнали да се манифестират октомври, ноември и декември. Като разбира се, месеца е толкова динамичен, че ние едва ли ще имаме време дори да осмислим какво точно ще се случва. Въпреки че от друга страна пък започва тази четвърта ретроградност на Меркурий, която не знам защо плаши хората. Битува някаква представа, че по време на ретроградния Меркурий едва ли не нищо не може да правим. Не е така. Ретроградния Меркурий е периода, в който да може, поради тази голяма динамика, препускаме напред във времето и в задачите си, да можем да се спрем, да се върнем мисловно назад, да видим къде сме направили пропуски или ако сме направили някакви грешки, да си коригираме. Това е ретроградния Меркурий. Съответно, за това се препоръчва да не се започват нови неща, а да се довършат старите, недовършените. От кога е ретрограден декември? От 19 декември до 8 януари 2017. На практика 2017 започва с ретроградност. Но това на практика означава, след като слагаме началото на новата календарна година в ретроградност, означава, че процесите, които ще се случват 2017, също така ще бъдат на вътрешно ниво много по-дълбоки, много по-големи, отколкото тези, които се манифестират. Но за какво става дума тук? 2016, 2017, това са години, в които се руши системата. Това може да изглежда на някой много страшно, но то какво страшно има в това, ако една система е изчерпала потенциала си и е време да бъде трансформирана в нещо по-работещо, по-истинско и по-адекватно за настоящия момент. Така че всички, които си мислят, че нищо не се случва, нищо добро не се случва на Земята, на практика не виждат добре, не виждат правилно, не виждат ясно как се движат нещата в световен план, включително и в личен план, към едно по-голямо изясняване, към една по-голяма искреност, към един по-голям интегритет. Защото основната тенденция в развитието ни в момента е да се приближим максимално до истината за себе си, до това, което носим като потенциал, максимално добре
от една страна да се опознаем, ако говорим, нали, за вътрешната работа, добре да видим какво можем, на какво сме способни, и от друга страна да намерим начина да го изявим този потенциал. Тук може да обясним и следното нещо. Всеки един човек на Земята се намира в различна вибрация и в различно състояние на съзнанието. Значи съзнанието на всеки един от нас вибрира с различна честота и това определя той, примерно, съзнанието му в кое измерение се намира. Как може да се ориентираме? Ако на човек повечето време и енергия върви в преживяване на някаква негативност, това е трето измерение. Ако по време на така по-голяма част от деня или от живота на човек преминава в усещането за синхронност, значи искаш нещо да направиш и хоп, отваря се врата и ти го правиш, това е четвърто измерение. Ако на човек почва да му се получават нещата без много да се напъва и без много неща да прави, само помисля си го и то вече се реализира, това вече е пето измерение. Така че ние в момента се намираме, хем сме заедно, нали? Срещаме се, разминаваме се, общуваме помежду си, но хем сме в различни състояния на съзнанието. Едни са все още в трето измерение, други в четвърто, други в пето. И за това, ако се съберем, примерно, няколко човека на едно място, които са на различни нива на съзнанието и сме намерили някаква допирна точка, ние ще дадем различна интерпретация на това, което се случва. И ще има хора, които ще дадат изключително и дават изключително негативни прогнози за това, което се случва, или анализи. Има хора, които дават средно негативни и има други, които дават много позитивни. Това зависи от състоянието на съзнанието, в което се намира човека, който дава прогнозата. Но това, разбира се, ако намеренията са чисти. Ако намеренията са манипулативни, тогава със сигурност говорим за трето измерение и за опити за контрол. Но какво се случва през декември? Декември е един много динамичен месец. Едва ли ще можем да забележим от динамиката на промените, независимо от ретроградността. Почти няма ден, в който да няма някакво космическо събитие, както тук виждаш моя списък. Да, доста сериозен списък имаш. Доста съм написала. Интересното е, че месеца не започва с новолуние, както беше до сега. Октомври, ноември и декември по принцип си върват като амблок тия 3 месеца. Под влиянието на предното новолуние на ноември сме. Новолунието на месеца е чак на края, на 29-ти, т.е. малко преди новата година, и той е в Козирог. А пълнолунието е почти в средата, което е 13 декември в Близнаци, или българско време гордо ранните часове на 14. Почти в средата, казахме, е Меркурий, 19 декември излиза Меркурий ретрограден, но ретроградният Меркурий ще се усети много по-рано. Даже една седмица или? Да, може би даже 5 и 6 декември вече може да започнем да усещаме някаква форма на забава. Но истината е, че наистина нашия живот е много динамичен в момента, така че имаме нужда. Това забавяне на скоростта не е чак толкова лоша новина. Но интересни неща се случват след 19-ти събитийни. Първо, един много важен портал 21-ви, който е затвърждаване на вибрацията, която беше на 11 ноември. Какво значи портал? Може би тук малко да отворим една скоба, да обясним. Порталите представляват енергийни точки, в случая говорим за ден, ден, в който толкова е различна енергетиката на деня, че време-пространствената рамка се нулира. Когато се нулира време-пространствената рамка, човек, и затова се нарича и портал, може да премине през тази точка на нулиране и да хване различна времева линия или различна пространствена линия. На обикновен език казано, да направи промяна. Значи влизаш в нулевата точка и изведнъж животът ти поема нов курс. Това понякога става осъзнато, понякога става неосъзнато. И ние непрекъснато преминаваме през такива точки на промяна. Примерно през декември имаме много силна такава точка 21, много силна 24, 26, 29 и след това самата нова година 31. Това са все точки на промяната, в които всичко това, което човек иска или е трупал като потенциал, би могъл да използва момента, за да привключи на новата времева линия. Да привключи на новата времева линия, примерно, може да означава следното.
неудовлетворен си от работата си, търсиш някаква възможност за промяна, не се получава. И идва една такава енергийна точка, портална точка, в която потенциала за промяна вече е на лице и ти можеш да го осъществиш или Вселената може да го осъществи вместо теб. Във втория вариант може да се направиш на изненадан, но на някакво ниво ти сигурно също като човек си усетил, че промяната наближава. И така, уроците, които учим в момента, 2016 през цялата година и ще продължим през 2017, са уроците на промяната. Успешно живеят хората в момента, които са адаптивни. Хората, които могат много лесно да усещат на къде върви потока, на къде духа вятъра, както се казва на наш език, на къде духа вятъра и да не се опитват да се задържат в старото, защото старо е всичко, което е било вчера. Даже старо е всичко това, което беше преди 5 минутки. Да не се опитват да задържат предишна случка или минало или стара вибрация, а просто да гледат напред, да се ориентират в момента какво се случва. И сега имаме една много интересна позиция. На 24 декември Сатурн е в тригон на Уран и на 26 Юпитер в опозиция Уран. Това са едни дати, в които е малко трудно да се прогнозира какво може да се случи, но по принцип, най-общо казано, дати война или мир. Защото тригона не е ли хубава конфигурация? Да, но тук става въпрос Сатурн и Уран. Той е хубава конфигурация, разбира се. 24 декември по принцип е ден, в който бихме могли да получим много сериозна подкрепа на здравите семейни отношения. Но всички, които имат проблеми в отношенията, няма как да го избегнем, защото имаме много близка дата, 26 Юпитер в опозиция на Уран, много близки са, просто 24 и 26. Да. И тогава на тази дата астролозите казват война или мир. Война или мир означава, че много сме близко до точката на някакъв конфликт. И пак казвам, трябва да ги гледаме нещата на личен, обществен и глобален план. Възможно е изостряне на конфликт, възможно е има диспозиция. Възможно е също намиране на решение някакво. Даже аз преди да дойда четах и английски сайтове, в които английски астролози казват, че тази дата около 26 Юпитер, опозиция Уран, поради хороскопа на Великобритания, е дата, в която нещо ще се случи около кралското семейство. Примерно те така го тълкуват. Или ще има някакво преосмислене на сделки, примерно ядрената сделка или на брекзитовата история, но ще има някакво развитие, което ще засегне всички и може да се стигне до изостряне на усещането за разделение, война или мир. Но също може да се стигне до някакво внезапно откриване на решение, което до сега не е било налично. Така че датите около Коледа, Нова година, даже има и такива предпоставки за наличие на повече природни катаклизми дори или неща, които са свързани с дисхармония в природата. В тези дати между 24 и 31 при всички положения е препоръчително да се овладяват емоциите. Защото емоциите са тези, които създават външната матрица на всякакъв вид недоразумение или неблагоприятни развития в времето, природата и така нататък. Човека е много силен фактор. Но това, което може да ни донесе декември е избистране на посоката на тази промяна, която се случи октомври, ноември, като резултат от всички действия преди това, на предните месеци. Въобще цялата 2016 ние се опитахме да преминем на едно друго ниво. Октомври, ноември и декември някак почнаха да изкристализират, но още повече декември. Ще си видим на къде е в личен, както казахме, обществен, глобален план, как ще се формират нещата. Картата ни беше годишната за декември беше освободи контрола, което много ясно сега показва, че става дума за това, че тази промяна не може да бъде задържана. По никакъв начин не може да бъде задържана и дори в световен план всички наблюдаваме какво се случи ноември месец. Както и каквито и опити за подреждане на пъзела да е имало, те не проработиха. Така че я по-добре да се плъзнем по течението, за да видим на къде ще ни отведе тази промяна. 2017 всичко това, което не се случи като
обществена промяна предстои да се случи. Между другото сме и специално България, се намираме точно в месеците, в които реформата на съдебната система е толкова озряло, че няма как да не се случи. Значи нещо ще се случи до октомври до година. Промяна в съдебната система, как работят съдебните органи, при всички положения ще има. Това е златния момент. Надявам се да не го пропуснем. Но по-добър вариант за една добра промяна, една добра реформа в съдебната система не сме имали отдавна и едва ли ще имаме за следващите 12 години. Трите карти на декември 2016 година. Отпусни контрол, освободи контрола. Годишна карта припомняме и първите 3 10-дневки на декември. Ето първата. Ново начало. Да. С тази карта ни дават насоки да освободим миналото. Карта на завършика и карта на новото начало. Както го казахме, непрекъснато наблюдение в това къде се намираш и от какво можеш да се освободиш. На практика, печелившия въпрос на деня е днес от какво мога да се освободя, за да мога да се придвижа още една крачка напред. Това е карта, която ни показва завършика на някакво събитие или на някакъв проект и на някакви отношения, ако щете, и започването на нещо ново, нещо по-добро, защото новото винаги е една вибрация, една октава по-висока от предното. Това означава, че ще имаме и възможност да започнем нещо ново. Преди всичко възможности, да. Възможности за ново начало, възможности, които се определят обаче от успешния завършек. Втора 10-дневка. Творчество. Втората 10-дневка, всичко е в нашите ръце. Успешно успеем да се освободим от някакво минало, от някакви навици, от някакви отношения, от някаква работа. Пред нас стои творческата задача да изберем на къде да вървим, какво да правим. Но и съвсем буквално е един по-съзидателен период, втория. Това е, между другото, точно времето, когато ретроградният Меркурий идва и също времето, когато е пълнолунието. Като пълнолунието има отново фокус в отношенията и партньорствата. Пълнолунието е в Близнаци. И ретроградният Меркурий, значи определено посоката на втората 10-дневка са отношенията, но отношенията също и с творческия си гений. С нас самите. С нас самите. Това е най-ценното партньорство, което може да развиваме. Тази карта показва посяването на някакви семена. Че ако ние действително сме поставили добро начало, във втората 10-дневка, независимо, че ретрограден Меркурий, бихме могли да измислим, да заченем в мисълта си, в менталното си поле, чрез творческата си енергия, семената на новото. И третата важна 10-дневка, в която са тези дати, които казахме 24-ти, 26-ти. Изтеглиш картата Любов. Я да видим. Не. Картата е Ангел-пазител. Ще имам подкрепа. Да. Значи всичко, което се случва в последната 10-дневка, какъвто и вариант да има като форма, ще бъде покровителствано. Значи най-доброто нещо, което може да направим през декември месец е да престанем да контролираме, да престанем да движим ние нещата, повече да се плъзгаме по потока на енергията и да се огледаме най-напред какво да освободим, на какво да поставим ново начало, какво точно да бъде това начало като избистране на идеята и съответно да не се страхуваме, защото всичко, което ще заченям като идеи и като развитие, ще бъде покровителствено свише.